Здравейте и от новият влог. Всичките ни хора вече спят. Часът е 9 вечерта и минавам през магазина. Добро утро и от неделя. Вече съм се захванала с закуската, а тя пържа мекички, които в момента правя, и банички. И сега една бърза неделна разходка. И вече сме си вкъщи. Отиваме към майката на Георги и всички са тук. И ето вече отиваме към болницата. Кажи здрасти. Къде си? На лошо място, мама. Не ме излагай. Тук не се идва. Тук не трябва да идваш. Това за развлечение. Добро утро, здравейте по-скоро, добър ден, вече почти 10 часа. Аз стигам към Никол да ми оправи миглите най-накрая. Сутринта не съм ви снимала, тъй като вчера се случиха малко неприятности. Ще ви обясня днес по-късно във влога какво стана вчера. Накратко сега ще ви кажа, че трябваше да ходим до спешното вчера с Виктор, но повече подробности ще ви обясня по-късно през деня. Сутринта станах, трябваше да бързам да оправя всичко вкъщи, тъй като вече махнахме гнездата на децата и сега ще сложим кошара, в която могат да си играят през деня. И така ще ви държа в течение, бързам, защото закъснявам, както винаги. И сега ще отида при Никол, след това ще ходя до мола, тъй като трябва да купя няколко неща от един магазин в Ринг Мол и ще се видя с валенцето. И по-късно ще ходя до майката на Георги за децата, тъй като вчера в крайна сметка и ги оставихме, въпреки всичките премеждия. Ще видим дали по-нататък ще ги оставяме. Просто вчера Виктор реагира много така остро, мога да кажа, на това, че ги оставяме при баба им. И ще видим, ще помислим с Георги за напред какво ще правим. И така, stay tuned, както се казва. Вече съм почти при Никол, така че спирам, защото и без това карам. Подпряла съм с телефона тук на една стойка. И така, чао за сега. И вече съм в мола. Минах да си взема децата и сега ги качвам да ги оправя вкъщи. Добро утро, от вторник сутрин, часът е почти 8, аз отивам към фитнеса, вече имам мигли, изглеждам доста по-добре и вече всичко е наред с Виктор. Пупу. Един бърз пазар. Приключих с фитнеса, минах през бензиностаница да сипя гориво и след това през супермаркета да напазарувам и сега пътувам към вкъщи, вече съм светофара пред нас. И се прибирам, за да оправя децата и да ги нахраня. Добро утро и от сряда! Не си яш ли гъвник? Ето я и новата придобивка, която купихме. Това е някакво мултифункционално бънджи на марката Мони. Сега съм го купила. Първия ползвател е Александър. Вече сложих и Вики. Определено на него много му харесва. Всичките неща са му интересни. Всичко иска да пипа. В случая само гледа. А както чувате на заден фон, абсолютно всички други хора викат и реват. Това е по цял ден. Готино ли е, мамо, това? Ето ни след следобедната дрямка. Кой ще яде простите? Присмахме вече децата и сега се залавям с готвенето.
Така си ето така свинско пушено филенце. След това ще добавя един сос доматен, малко сиренце и става уникална паста с пълнозърни спагети. Ще бъде този път. Ето ги. Добро утро от четвъртък, тук ще приключих с фитнеса. Набързо приготвяме нещо за хапване. Къде си? Къде си? Този малък човек просто иска вече да ходи. Това е. Добро утро и от нас! Чуйте този звук. Ремонти. Здравей. И още едно бебе. Малко време и за мен. Дойдох на маникюр и педикюр. Здравейте и от петък. Преди обяд сме си легнали тук. Всички са на лице. И вече след следобедната дрямка пак сме тук. Добро утро и от събота. Тук този господин иска да каже нещо. Кажи, мамо, какво? Ти още си сънен. Тази сутрин Георги стана по-рано, направи ни закуска. Много хубаво. И понеже само ме дърпа с ръцете си да го снимам. И понеже другите спят, само Александър не, както винаги. Понеже забравих да ви снимам в понеделник, да ви кажа защо ходихме в спешното с Вики. Затова сега ще ви кажем с малката Сандичка. Отидохме при майката на Георги, както вече сте видяли във влога. Всички се качихме в колата, бяхме се облякли, щяхме уж с Георги да оставим децата. Да оставим децата при майка му и да ходим в мола да си купим дрехи за лятото, тъй като ние, откакто имаме деца, не сме ходили в мол. Въобще не сме си купували дрехи. И бяхме решили, че ще ходим в мола да си купим дрехи, обаче на Вики тази идея въобще не му допадна. Отидохме при майката на Георги, тя веднага ги взе, почна да си играе. Като Вики беше заспал в колата, свалихме го и той се събуди, като се качихме в тях. И ние с Георги мислим, че реално това е ключовото нещо в причината за това той да се разплаче така. И тя реши да го сложи в една кошарка, където по принцип те обичат да стоят, но явно тогава той много не искаше. И сложи го в кошарката, той почна да си играе с една въртележка, но нещо явно се изплаши, не знам. Или просто имаше нужда да ни види нас с Георги, а пък ние не се виждахме, още повече той беше в кошарката сам и не ни виждаше, не виждаше никой. След това, когато писна, баба му го взе, нито аз, нито Георги отново. И вече когато Георги го взе да го успокоява и след това и аз, вече според мен беше късно, защото той си беше навил, че ние ще го ставим. Не знам дали е възможно да осъзнава такива неща, защото все пак са на 5 месеца, но честно казано вече имайки деца на 5 месеца и познавайки много други момичета на горе-долу нашата възраст, които също имат деца на нашата възраст, да, определено смятам, че нашите деца се развиват една идея по-бързо или да, поне Вики.
И съм склонна да вярвам, че наистина те усещат и осъзнават някакви неща. Извинявам се. Вики писна, баба му го взе, след това Георги го взе, след това аз го взех, но той не спираше да плаче. Така около 15 минути, като освен, че плачеше, започна и да вика, да се напъва, да си изпъва краката, ръцете, всичко. И аз реших да се обадя на нашия личен лекар. Обадих му се на педиатъра и той каза да дадем едно лекарство, което се води благоуспокояващо за бебета. Дадохме го ние, той се задави с него, не го искаше, започна още повече да реве, имах чувство, че не може да си поеме въздух. Постоянно някой казваше дали Георги или майка му, постоянно някой казваше нещо го боли, нещо го боли, нещо го боли. Аз почнах вече много да го мисля това нещо, как може наистина нещо да го боли. Защото по принцип Виктор не реве, много рядко реве, той по принцип мрънка, но в много крайни ситуации той реве. И така, с Георги се изпокарахме. Доктора каза, взимайте детето и тръгвайте към спешното. Отидохме ние в спешното и какво си мислите? На детето му няма абсолютно нищо. Изчакахме нашия ред, влезнахме в кабинета, както виждате в видеото, аз съм показала как си лежеше в кабинета. Дамата, докторката, която беше, го преслуша, всичко му преслуша, сатурация, дишане, перисталтика, всичко, корема му преслуша, натиска го, обръщахме го по корем. Дори в момента, в който тя го обърна по корем, той започна да лази, започна да се дърпа с ръцете, да се бута с краката. И тя не може да повярва, че това е бебе, което е 3 знак и че той е на 5 месеца. Затова съм склонна да вярвам, че моите деца се развиват по-бързо от нормалното. Което за мен е напълно нормално. Всяко дете се развива по различен начин. Не смятам, че трябва да се гледат деца по книга, по образец, така нататък. Александре, защо правиш такива неща, да ме щипеш тук и да ме скубеш? Както и да е. И вече, когато си тръгнахме, разбрахме, че всъщност това е, че той е ревал от ината си. Докторката ми каза, нищо му няма на детето, просто има тежък характер. Така че не ви пожелавам децата ви да имат тежък характер. Надявам се, че само 1 от 3 ще бъде с такъв тежък характер. Но честно да ви кажа, много се изплашихме с Георги. Просто нямахме търпение да стигнем в Пирогов и да прегледа детето вече, защото наистина повярвах, че може да му има нещо. И слава Богу, всичко свърши добре за нас. И така мисля да приключа и този влог. Знам, че е много къс, нямах почти никакво време да снимам и по-скоро нямах и много желание, тъй като да, случваха ни се не много хубави неща. Но важно е, че всичко приключва добре. Надявам се да ви е харесало. Не ви пожелавам никога да ходите в спешно отделение с дете, без значение малко, голямо, бебе, новородено и така нататък. Дори за големи хора също не ви пожелавам да ходите в болници, в спешни отделения и така нататък. Пожелавам ви да бъдете здрави, да бъдете щастливи и ще се видим отново в следващия влог.